Айде! Айде, на здраве! Много яко! Защо бе? Уляри се бе! Какво? Те ме вика! Моля! Чао! Да, Тео! Оле! Тео! Олях се! Тео! Трябва аз да тръгвам. Тео, е така! Трябва да тръгвам. Чао! Провожи ме цялата целувка. Моля, целувка. Целувка, да. Да. Тук сме. Вероника ли? Аз падна. Да. Що не става, бе? Не става. Чак ме боли ръката, нали се дарих? Ето ви, ставай. Какво искаш? Те, яла тук за малко. Какво да имам, бе? Ела да е. Овчета я за дойда. Какво? Моля. Какво? Какво правиш? Нищо. Как си? Айде да станем приятелки. Не. Как не, бе? Абе, имам си. Да, не. Коя? Вероника. Не може ли си направиш още една? Не. Айде, де. Не. Моля те да станем. Абе, не, бе. Защо? Абе, защото се мразя, бе. Като не иска, ще я оливам. Няма да хода при нея. Вики! Мале се съм в кърпа вързана на Дари. Може права. Тази е пашка. За дръсканячки. Какво правиш тук с тази пащица? Ти си ненормална, бе. Какво, бе? Това е тази пашка. Опашка аз нямам, просто си е изкуствена. И я свали тогава. Айде. Добре, имаш късмет.